Президента на КНСБ Пламен Димитров е мой гост тази вечер. Добре дошъл. Добре заварили. Това е някаква колосална енергия, която се излива по улиците на България в момента. Може ли да доведе до нещо положително? Така е, това е грандиозен протест, който в край кращата беше катализиран. Повода беше сметките. Причината всъщност трябва да я видим къде се корени. И според мен тя е очевидна. Бедността, безработицата и всичко това, което през тези години ние предупреждавахме, ще доведе до социален взрив, в край кращата факт. Фискалната стабилност, т.е. това, че държавният бюджет, това, че държавата е здрава, всъщност разболява фирмите, разболява предприятията, те освободиха хората, хората станаха без работа и излязоха на улицата. Това е простичката истина, както и да не му харесва на Симеон Дянков и на който да е било. Бедността е причината, че хората са навън. Очевидно, според мен, и там трябва да се търсят решенията. Да, трябва всичко това, което казват, да се анализира, се види как точно може да стане, и то бързо. Другата седмица трябва да има спешно решение на парламента за промени в закона за енергетиката, което да контролира ДКЕВР, да направи възможно цените да бъдат обективно намаляване. Кои от исканията са изпълними и реални? Вижте, аз мисля, че първо исканията са доста противоположни, противопосочни и сменящи се във времето, през последните дни виждаме. Но това е естествено. Хората не са специалисти, не са експерти. Това показва автентичността на протеста. Т.е. доказва го още веднъж. Но отказа от посредничество всъщност е романтичната част на всички протести. Така започнаха и промените преди 23 години. Така беше в един момент и пред Жан Виденов, макар че всъщност тогава имаше структуриран щаб, в който участвахме доста структури на гражданското общество, това шло и много неправителствени организации. Сега сякаш няма никаква структура. Сега е по-различно. Сега е по-различното е много наистина хоризонтално, много, много взривно. Т.е. идва от само себе си, но няма как да не се определят интересите, почват да изкристализират вече. Организаторите, водачите на тия протести осъзнават ли отговорността си? Ами аз се съмнявам дали всички до край могат да осъзнаят това, което ги чака. Особено в когато виждаш 80-100 хиляди души всъщност излизат, особено в неделните дни, и искат всичко сега и веднага, както започнаха, отново казвам, промените преди време. Очевидно не е възможно всичко сега и веднага, никъде. Нито вкъщи е възможно, нито на улицата е възможно. Кои от техните искания по принцип са възможни? За мен са важни исканията, които имат икономически и социални измерения. Затова час по-скоро трябва да се търсят контрол върху монополите, наистина, които икономически да намалят. Вие казвате, че подкрепяте промени в закона на енергетиката? Не, като цяло, КНСБ се подкрепя и цяло протестите, които водят след себе си, както казах вече, това послание. То обаче има и продължение. Хората, казах, трябва да бъдат наистина в една рамка вкарани, която позволява да живеят нормално. Разбирайте, доходите им, независимо от какво са доходите, дали са на социално слаби, дали са от заплата, дали са по някакъв или пенсия, трябва да позволяват едно нормално съществуване. Тогава няма да има подобна естесия. Как може да стане? Не може да се обещае. Никой не може да обещае 1200 лева, 1200 евро, прощавайте, пенсия от утре. Който го обещае, ще бъде максималния популист, дори по-голям от сегашните. Но и да го обеща, няма да го изпълни, което още по-лошо ще доведе до два пъти по-големи протести след определено време. За мен обаче трябва да се постигне справедливо преразпределение. Многократно сме казвали, че това, което се произвежда в България, не се разпределя правилно и не е справедливо. И това е елемент от основната мотивация. Липсата на справедливост, усещането за тотална несправедливост по всички възможни линии. Преразпределението на основните блага, разбира, приватизацията, преразпределението на произведеността, това, начина по който се постига това между труда и капитала в предприятието, т.е. заплатата, която получавам на базата на това, като произвеждам. Тези мантри, които постоянно казваме, ниска производителността, ниски заплатите, това не е вярно. Ниска производителността, но заплатите два пъти по-ниски. Тоест има неща, които трябва фундаментално да погледнем в очите, и това искат хората в момента, да се направи част по-скоро, всеки със своите отговорности, това число и бизнеса и синдикатите. Аз не мисля, че и ние сме извън посланието. Аз не искам да съм лош пророк, но имам усещането, че в момента сме на ръба на анархията. Точно така. И още повече всички хора и организации, които виждат какво става, трябва да поемат и да, как да кажа, да понесат, ако щеше допълнително, смирението на обвинението. Дали е то справедливо или не, хората го казват. Щом хората го казват, значи трябва да бъде понесено от всички нас. Не, че ние сме виновни за това, което става, но отново казвам, и бизнеса, и политиците, и всички останали трябва да предадат час по-скоро досегашните политики,
И какво трябва да се направи? Смяна на политиката. Икономическата и социална политика трябва да бъде радикално различна. И това е възможно, защото показаха държави членки. Как е възможно икономическата и социална политика да бъде радикално различна? За сметка на държавата, няма друг начин. Това са системи скачени съдове. Какво значи за сметка на държавата? За сметка на по-голяма задлъжнялост на държавата временно и на по-голям дефицит. Простичката истина. Докато икономиката започне да произвежда. Отново казвам, защо да няма специални целеви стимули към предприятията, които да запазят работните места, а да нямаме 190 000 души загуби България като работни места миналата година, каза не се и при два дена. От тях 183 в частния сектор. Е как искаме тогава? И в същото време имаме дефицит, който е два пъти, три пъти по-малък от заложен в бюджета. Защо? Кому е нужно това? Кому е нужно тази фискална фетишизация и бих казал гънища с лудост? Кому е нужна? Вместо да разслабим малко, възможно, в позволените диапазони и тавани в рамките на фискалния пакт на Европа. 2% на дефицита, не е 0,5, който ми е нужен. Вие знаете колко ми 100 милиона са това, които могат да позволят на фирмите да глътнат въздух допълнително и да дадат на хората работа и заплати. За това говоря, това трябва да се направи спешно. Това е промяната в политиката, която Дянков не позволяваше, а Борисов всъщност по същия начин следваше. И сега разбра накрая преди два дена, че май нещо е грешно, което му го съветва финансов министър. Искам говорим, си сега 3 години, че това е грешно. Да чуем коментара на Георги Стоев от Industry Watch, с който имаме връзка по телефона. Добър вечер. Добър вечер. Ли се? Здравейте, чувам ви, добре. Какъв е вашия коментар за ситуацията в страната в момента и кои от исканията са изпълними на практика? Бихте ли ми позволили само едно уточнение преди да отговоря на вашия въпрос? Значи, следим много отблизо данните на статистиката за заетостта. Няма такова нещо, 190 000 броя свиване на заетостта миналата година. Просто господин Димитров, ако бъде така добър, погледна отново цифрите. Заетостта се сви с няколко до 10 000 миналата година. Наистина, от началото на кризата изгубихме 420 000 работни места. Но миналата година не беше най-тежката за пазара на труда. Така че, моля ви, поне да се подготвяте като участвате в такива предавания. Защо с бутоните така влизат? Ползваме данни, които са налични. Сега, на вашия въпрос... Сайта на декември, спрямо декември. Може да се справите. Втората потежест година след 2010 година удар върху заетостта 2012. Подготвайте се. Това е единственият съвет. Сега на вашия въпрос бих искал да кажа, че България... Вашата арогантност и всички ваши анализатори доведоха хората до това, че дляваха на улицата. Продължавате да държите арогантно, вместо да търсите смирение език, който хората търсят. И посланието, което могат наистина да ги успокоят. Вие се държите арогантно, да покажете колко много знаете, те не знаят. Те не знаят, откъде са улицата и вие вкъщи. Аз ли съм наред да... Слушаме, господин Стоев, говорете. Тъй като нашия прочит на мен и моите колеги е, че България в момента е в ситуация, в която е в дълбока политическа криза, най-голямата от 97-ма, но въпреки това не бихме казали, че тя е в много по-тежка ситуация от редица европейски страни, в които има протести всеки ден, всяка седмица, сваляне на различни типове държавни политики се отменят и завеждат се нови така. Така че не мисля, че ситуацията е чак толкова драматична. Нека припомним на зрителите, все още имаме стабилен лев, все още имаме стабилен банков сектор, все още имаме стабилен бюджет, така че ситуацията за правене на бизнес не е драматично променена. Тоест, това е един вид положително послание, което вие отправяте и е полезно да бъде чуто все пак. Че икономическата ситуация на България не е толкова тежка в момента. Моя прочит е, че в момента има политическа криза, не ненормална, разбира се, не е бизнес as usual, както бихте казали вие, но в никакъв случай не бихме драматизирали, че става дума за една крачка разстояние от анархията. Ами виждате какво става на улицата. Това лесно може да се пренесе и в икономика. Просто се опитвам да бъда така по-трезво гледаш на нещата. Разбирам емоциите тази седмица. Пак напомням, монетарната стабилност е на лице, фискалната стабилност е на лице и при служебен кабинет няма да има притеснения за нея. Не мисля, че трябва да се притесняваме и за атаки срещу валутния борд. Благодаря за коментара. Нека с това да приключим. Георги Стоев, икономически анализатор от Industry Watch. Продължаваме разговора в студиото с президента на КНСБ. Аз мисля, че би трябвало да сме реалисти. Кой как се иска да тълкува нещата е друг въпрос.
Аз отново казвам, ходейки по България, виждам редица малки фирми, средни предприятия, които са последните 3 години изправени наистина на ръба на населението, много тях ги няма вече. Така че да спорим с желай да се замеряме не е важно. Защо? Важно е, защо не работи хората икономиката? Не могат да намерят припитанието си. Обясненията са очевидни. Ние сме в криза, така или иначе. Няма къде и по какъв начин да изнасят заради конкурентоспособни качества и предимства или пък липсата на подобни. Вътрешният пазар обаче е другия възможен изход от цялата ситуация. Многократно коментиран, това число е вашата телевизия. На базата на идеологически спорове, бих казал, остана неизползваната котва, която можеше допълнително да стимулира потреблението и да даде глътка въздух. Не казвам, че единствено той. Естествено, че не, защото и вноса, защото така и иначе. Но продължавам да твърдя, че българина не е китайско сирене, не е китайски хляб. Разбирате какво казвам всъщност. Тоест, че потреблението, основното потребление, свитото потребление на бедния, всъщност е българско. В много голяма степен. Така че то може да даде допълнителна тласък в икономиката. И там са заровени спешните решения за нас. Социалната сфера, да, социално слабите, допълнителни енергийни помощи трябва да бъдат организирани. Трябва да се търси повишаване на минималните доходи, трябва да бъдат договаряни по-високи работни заплати в предприятията, за което казах преди малко, за да има по-голяма справедливост, дори усещането за това, че ние споделяме произведеното по-справедливо, колко е то, колкото е. Дали е малко, малко, колкото е малко, но да бъде по-справедливо. И в края на краищата тези политически искания, които най-накрая излязоха, очевидно показват, че в политическата система има дефекти. Доколко... И те трябва да бъдат чути с граждански контрол и гражданското участие. Това са нещата, които трябва да бъдат направени. Доколко би било опасно за икономиката, ако, да кажем, сега някой реши да отговори на тези искания с наистина увеличаване на бюджетния дефицит, с увеличаване на някаква задлъжнялост? Вижте, докъде е тази рамка и кой е този човек, който може да поеме такава отговорност? Всички партии и всички икономисти към момента, които са минали през тази ситуация, твърдят и казаха. И предишният служебен премиер, който овладя ситуацията 2007 година, Стефан Совиански, и следващият тогава премиер Иван Костов, и други имена, които са спорни сигурно, имат черни, бели, 15, всеки критикува. Но те иначе казаха, че сега спешно, което трябва да се направи, са социални мерки и лечение на доходите. Те знаят какво казват сигурно, тъй като са десни икономисти и предполагаме едва ли са левичари или някакви популисти. Разбрах. Нека с това да приключим. Това трябва да сложим точка. Да. Това е изхода. Благодаря, Пламен Димитров, президент на КНСБ, с коментар за събитията в страната.